Здравейте, аз съм Симона Симеонова и съм ръководител на обученията в Programming Basics. Насочих се към програмирането, защото бях изключително любопитна как стават нещата зад кадър, цялата логика, как работят нещата, които ползвам всеки ден. Да стана част от екипа не беше решение от днес за утре. Всичко започна още когато аз бях в началото на програмата. Започнах като ментор. Много ми хареса тогава да събирам хората, да си решаваме задачи, да им споделям това, което аз знам като опит и знания. И мисля, че оттам започна и целият процес, да искам да съм доста проактивна. След като приключи менторстването, пробвах да съм лектор в курса. Дойдоха други задачки като форума и точно тогава започна целият процес в това да подобряваме курса, в който аз поех доста голяма инициатива и го приех и доста при сърце. И мисля, че тогава започнах да ставам част от екипа неформално, а малко по-късно, август месец, стана и формално. Да си тренер в софтуерния университет е голяма отговорност, защото те зависи начина, по който ще бъде представена информацията пред хората, било то чрез лекции, презентации, всякакви материали, които правиш, защото тя трябва да е максимално достъпна за тях и от това зависи тяхното развитие в основната програма. Моя съвет към тях е да намерят своята мотивация да се развиват и да поддържат знанията си винаги актуално.